Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и в тази сесия ми се ще да се спра на темите, които повдига Никола Николов Колец, както се е подписал, а те са свързани с промените в правилата, касащи изпускателните системи, с добавянето на тези допълнителни предпазни клапани, тези Westgate, които биха могли отборите да поставят около основните ауспуси през следващата година, дори са длъжни да поставят един или два такива допълнителни клапани, които да увеличават всъщност звука от движението на автомобилите. Уточнена ли е позицията, пита Никола Николов, и първо да обясня малко повече и за тези Westgate, и след това възможно ли е, очевидно чрез тях, да се възвърне по някакъв начин обдухването на дифузиорите или някаква друга форма от аеродинамичния пакет на автомобилите, така че да се получи някакво предимство. Значи, според правилата, които вече бяха одобрени за 2016 година, отборите наистина са длъжни да поставят около основния ауспух още една или две допълнителни тръби, върху които да има такива предпазни клапани, чието отваряне да води до увеличаване на звука. Като винаги има излишък от изгорели газове в тези задвижващи системи във формулата, защото турбото е ограничено на 125 000 оборота. Работата на двигателя е такава, че естествено, огромната част от енергията при въртенето на турбото се генерира от MGUH системата вътре, но има предостатъчно енергия, която би могла да се използва при отварянето на тези клапани за повишаване на звука. Това е презумпцията. Значи, сега, дали с тези промени, които се правят, би могло отново някой от отборите да направи така, че да има аеродинамични ефекти от тези изгорели газове, поне според мен, изглежда твърде малко вероятно, гледна точка на начина, по който са формулирани правилата в момента. Значи, първо, самия ауспух, който е зад турбото, е със строго фиксирана позиция на 60 см над основната на задните колела и на централната ос на колата. А около него тези две допълнителни тръби, които ще бъдат поставени, те трябва да бъдат фиксирани в едно точно определено пространство, 7500 квадратни милиметра в едната посока, 14000 квадратни милиметра в другата посока, т.е. площа, където всичко ще бъде разположено, е фиксирана. Не може пряко да се постави какъвто и да е аеродинамичен елемент в равнината, която е зад тези изпускателни елементи, и дори маймунската седалка, която е малко по-ниско долу, няма как да бъде под въздействието на обдухването от тези по-топли газове. Естествено, винаги може да се намери някакъв начин, по който всичко да се направи така, че да помага на аеродинамиката, но няма как, примерно, допълнителните тръби да се изнесат в страни на корпуса, така че да по един и по друг начин да изолират турбуленцията от въртенето на колелата или нещо друго. Така че това е като така предварителна идея за въвеждането на тези допълнителни елементи. Сега, има експерти, които твърдят, че при тази нова конфигурация, при използването на тези предпазни клапани, на тези Westgate допълнителни вътре в работата на задвижващите системи, би могло по един и по друг начин да се получи някакво предимство при работата на задвижващата система на автомобилите, и пак във връзка с евентуалните промени за следващата година, те 32 възможности, които всеки отбор ще има да подобря работата на задвижващата система, би могло да се потърси малко подобряване на представянето и чрез тяхната конфигурация. Но да видим кой как ще се справи наистина с тези нови параметри, които има като възможност за използване в работата на изгорелите газове. Идеята е това изобщо да не влияе върху представянето на колите, върху скоростта, а единствено и само в повишаването на шума. Но да видим дали отново някой няма да намери вратичка и да се възползва по най-добрия начин от тази промяна. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.